Възкресение Христово, добър ден! Това са новините на канал 3. Аз съм Яна Мойсеева. Православните християни в България посрещнаха най-светлия християнски празник – Великден. Заради извънредното положение във връзка с епидемията от коронавирус в страната, храмовете останаха почти празни, а малкото миряни, които решиха да посетят църквите, спазиха всички разпоредби на здравните власти. Точно в полунощ от катедралния храм Свети Александър Невски, Негово Светейшество поздрави българите с Христос Воскресе. Христос Воскресе! Христос Воскресе! С иношествие от параклиса на Синодалната палата беше донесен и благодатният огън, който за първи път от 15 поредни години не бе пренесен от Божи гроб в Йерусалим, а бе използвана частица от миналогодишния. Средствата, предвидени за полета на българската църковна делегация до светите места, бяха дарени за борбата с COVID-19. Заради епидемията от коронавирус, светата литургия се проведе на площада пред храма. На нея присъстваха много по-малко миряни от обикновено. Българският патриарх отправи и своето пасхално приветствие. В тази най-светла нощ, обилно огряна от ослепителната светлина на Христовото Възкресение, никой не може да скърби, нито да се страхува, защото всички сме призвани да влезем в радостта на нашия Господ, макар и днес, по Божие допущение, заедно с целия свят, и ние да преминаваме през тежкото изпитание на пандемията и да скърбим заедно с всички. Ние знаем, че в това изпитание, както и в друго, всяко изпитание от нашия живот, ние не сме сами, защото и днес Бог е с нас, а това означава, че с нас е самият непресъхващ извор на живота. Тържествени литургии имаше пред храмовете в цялата страна. Присъстващите миряни бяха с маски и спазваха необходимата дистанция. Пасха Христова или още Великден е смятан за празник на празниците. Седмицата след него се нарича Светла, защото Възкресението на Христос донася просветление за всички. Имен ден днес празнуват над 38 000 българи. Премиерът Бойко Борисов поздрави всички българи за Възкресение Христово. Той посрещна Великден в тесен семейен кръг и чрез профила си в социалната мрежа призова българите за търпение. Великден е най-светлият християнски празник, написа премиерът Бойко Борисов на страницата си във Фейсбук. В настоящата ситуация трябва да сме по-добри и по-смирени. Нека да направим всичко, което зависи от нас, за да може след години да се гордеем с решенията и действията си, призова министър-председателят. Трябва да сме единни в това предизвикателство и да проявим отговорност. Има време за всяко нещо. Време за прегръщане и време за въздържане от прегръщането. Благоразумният предвижда злото и го избягва. Бог не е само в храма. Той е навсякъде. Бъдете силни и търпеливи. Ще настъпят по-добри дни, написа още Борисов. В кратко видео той показа как в извънредно положение посреща най-светлия християнски празник в домашна обстановка с най-близките си хора. Добре, пазете се. И държавният глава Румен Радев поздрави българите с Възкресението. Според президента, днес сме призвани да надмогнем изпитанието на 2020 година, да търсим най-верния път и съгласие за справяне с дългосрочните последици от кризата. Честито Възкресение Христово, православните българи, днес отбелязваме своя най-светъл и значим празник – Възкресението. По правило път към вечността е съхранената в мракобесие вяра и оцелялата в изпитания надежда, написа държавният глава в социалната мрежа. С вяра народът ни достигна върховете на своя книжовен и държавен разцвет. С нея намери спасителния брод към свободата си. Вярата е вградена в българския национален дух. Вдъхва му сила да се възражда, окрилява го и да преодолява, и да постига, и да пребъдва, каза още президентът. От следващата седмица започва поетапното възстановяване на детските и женските консултации и плановия прием в болниците. Това стана ясно на редовния брифинг на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса. Доказаните случаи на COVID-19 в страната вече са 886.
Детските и женските консултации ще бъдат само в определени дни, за да няма смесване на потоците. Свижданията в болниците на този етап няма да се възобновяват. Считаме, че не е добра идея в момента външни хора да посещават лечебните заведения и това ще затрудни работата им. Иначе това е така знак за постепенното възстановяване на дейността на болниците и не само по отношение на женски детски консултации, а и на тяхната планова дейност, която ще могат поетапно да възстановяват. България е с най-ниска смъртност от коронавирус на Балканите и на второ място в Европа, благодарение на противоепидемиологичните мерки, посочиха от щаба. Това е най-добрата констатация, която може да направим, че гражданите се вслушаха в призивите не само на щаба, не само на правителството, но и на самите свещеници, които отправиха своите послания хората да останат вкъщи и че не е най-важното да отидат в храма. Могат да се помолят вкъщи пред иконата и че вярата всъщност е в сърцето им. Това са думите им, които се слушаха вчера цял ден. И въобще, след това с удоволствие видяхме в репортажите, че наистина се спазваше това нещо. Така че големите ни опасения, че църквите ще станат източник на заразяване, не се оправдаха, но всичко останало ще даде отражение. И църквите няма да са виновни за това. За съжаление, очакваме повишаване на заболеваемостта и то е естествено, поради това, че много хора напуснаха столицата, много хора не спазват физическо дистанциране. Няма нови заразени сред медиците. Най-много заразен медицински персонал е в София, 37. На следващо място това е Видин с 9, в Бургас с 6, в Пловдив 4, в Хасково 3, в Пазарджик 3 и то по-скоро Пещера, Кърджали 2, Кюстендил 2, Стара Загора 1. Кюстендил всъщност, двете лица, които ги съобщаваме, те са болни, но не са работещи в болницата. Лекари са, но не са работещи в болницата. До вчерашния ден са извършени близо 26 500 теста за COVID-19 в страната. От тях само в столицата над 500. Информацията за резултатите от тестванията ще се опреснява през няколко дни. Тестовете, които са на основата на имунозлатния метод, имат много по-добър ефект и затова широко се прилагат от нас. И това, което прави РЗИ, много голям брой хора в момента в кварталите на София се тестуват. Всички, които имат лентичката ИГМ, което говори, предполага, че може би пресна е инфекцията, се търси потвърждаване с ПСР. 161 са вече излекуваните от коронавирус в България, сред тях 8 деца. Макар и в извънредно положение традициите ни остават непокътнати, може би такава трябва да запазим и вярата си, че трудните дни минават и скоро всичко ще се върне по местата си. Как да съхраним духа и спокойствието? Разговор с богослова Дарин Алексиев. Дарин Алексиев и неговото семейство спазват всички епидемиологични мерки за безопасност. В личен план, естествено, съблюдаваме изискванията да не се излиза безцелно, да при всяко излизане след това да се използват дезинфектанти. Въобще всичко, което е препоръчно, в личен план се опитвам да го спазвам. И смятам, че всеки един съзнателен гражданин трябва да се придържа към тези мерки, тъй като, както разбрахме, бихме могли да станем неволно преносители на заразата. В този ред на мисли християнин е призван да изпълнява всичко така, защото да не стане самия той причина за заразяване. Според богослова, именно вярата е това, което може да подкрепи духа ни в този момент и да превърне трудните моменти в период на изцеление. И въпреки това, мнозина вече възроптаха и казаха, желаем да не ни се отнемат свободи и така нататък. Всъщност, това е благотворно време да
погледнем себе си, да погледнем в душите си. И в този смисъл началото на поста съпътстваше началото на епидемията. Смятам, че това е прекрасен период, в който всеки един човек имаше възможност да погледне в себе си какъв човек е преди всичко. А за да може да го направи, трябва да погледне през очите на вярата. В противен случай човек не би бил обективен. Желаем ви светли празници и вяра! Това е най-важното до този час. Хубав празник от целия ни екип!